15 са образуваните дела за контрабанда на наркотични вещества в окръжен съд Хасково през миналата година. 14 от тях са приключили. Бройката се запазва същата като предходната 2022. Година преди това обаче образуваните и приключили съдебни процеси са 10. Подсъдимите по наркоделата са предимно чужденци. Растат с всяка година вземанията на окръжен съд Хасково. Говоря за милиони. И това се дължи най-вече на присъдите, които постановяваме именно по тези дела за наркотици срещу чужди граждани, тъй като знаете, че глобите са много високи по тези дела. Дори да бъдат наложени при многобройни смекчаващи отговорността обстоятелства и да бъдат намалени наполовина, те започват от 25 до 100 хиляди лева. Парите са изначално несъбираеми. Тоест изпълнителните листове, които изпращаме на НАП, ни се връщат много кратки срокове, като пишат, че вземането е несъбираемо, тъй като лицето няма никакво имущество на територията на страната. Вие знаете, че всички чужденци изтърпяват наказанието лишаване от свобода в Централен Софийски затвор. И ние трупаме ни задължения, които реално не можем да събереме. Те са несъбираеми във времето и ще синим до там, че когато изтече давността, просто ще ги заличим. Сред присъдите има и оправдателни, които са потвърдени и на следваща инстанция. Оправдани са шофьори, които не знаят какво превозват. Много често това се случва с шофьори на фирми, които са турски граждани. Нерядко стоката, в стоката, която официално се пренася по документи през границата на страната, в нея се намира фабрично запечатани кутии обикновено или в фабрични опаковки наркотика и обикновено този наркотик идва от Иран. Случаите, когато пратката от Иран не може да се стигне до изпращача, защото страната ни няма договорени отношения за правна помощ с въпросната държава.